На човечеството са дадени 4 божествени послания и всичките са истина. Но до истината не се достига само с четене. Нужно е човек да знае и как да чете и най-вече как да разбира прочетеното. За съжаление, именно тук е най-големия недостатък на хората. Незнанието е широко разпространено, а част от знаещите предпочитат да пазят знанията си за себе си, както човек пази богатството си, така често пази и знанията си. Затова обществото знае само това толкова, колкото му е позволено да знае. То не достига до цялата истина, а само до онази част, която му е подсказана. Някои атеисти също смятат себе си за образовани и просветени или философи и затова се присмиват на религията, но в повечето случаи те не се присмиват на самата религия, а на онова, което не разбират. Свещените книги са истина, но за да бъдат разбрани, човек трябва да се научи да разчита техният символичен език. Божието послание не се крие само в думите, а и в дълбокия смисъл, към който те насочват. Затова търсете, размишлявайте и задавайте въпроси. Четете Корана не през погледа на онези, които го тълкуват според собствените си убеждения, а с открит ум и чисто сърце. Тогава ще откриете, че неговите слова започват да говорят по съвсем различен начин. Но не забравяйте, истинското разбиране не идва само чрез знанията, а чрез неговото прилагане в живота. Ще дам един пример. Сатаната, за който се говори в свещените книги, не е същество с рога, червени очи, кози крака и страховит образ, който хората си представят. Сатаната е всяко зло, безнравственост, гордост и тъмна страна човешкото его, което отдалечава човека от доброто. Истинската битка не се води с външно същество, а вътре в самия човек. Бог е дал на човека способността да избира между доброто и злото, след това го е дарил със свободна воля, затова всеки човек носи отговорност за своите избори и ще понесе последствието от тях. Защото накрая няма да бъдем съдени по това какво сме притежавали, а по това как сме живели. Най-важното е